Благодаря. Аз няма да се изкуша в това да, извинявайте, да продължа от предложенията, които ние имахме възможността да отправим вече до комисията в Народното събрание, която така подготви изменения в избирателния кодекс или направо нов кодекс. Те са там, те са записани, но... Имахме основания да не участваме в формата, който ни беше предложен. Формат за изработване на нов изборен кодекс. Защото, както и Калин каза, нашето подозрение е, че това е един формат, който на реални проблеми предоставя така обличащи и до голяма степен фалшиви решения. Възможността вече да кажем, че в този формат, при тези условия, ние няма да участваме. Но отказ от участие не означава отказ от активност. Нашите предложения са изпратени в тази комисия. Те са получени и са качени на сайта на комисията, като част от предложенията, с които тя ще се съобрази. Когато, надявам се, все пак в някакъв момент се стигне до дебат по същество, конкретни предложения, конкретни мотиви за предложения, ние тогава отново ще проявим своята активност. Но изкуствено участие за постигане на легитимация, това ние смятаме за неприемливо. Благодаря ви само тези кратки неща.